Здравейте, хора! В момента съм с Биляна. Говорим. Ти си с Биляна и говорим. Да. Защото аз съм при баба ми. Сега аз правя една работа. Аз играя той. О, може да игра ChatGPT на лаптоп. Да, можеш. Кам, сега ще тъкнем мордъра. Ще сложим някакъв друг. Кова. Добре, почваме на тук. Пък тук. Ще родиш там. Ето го. Към 3, 4. Бум. Не съм добра. Yes, бе, тук е. Това така. Пи. Там. Ето, там. Ето може да видите. Ето е Биляна. Съм да ви обърна. Видите. Не знам кога ще го качвам. Сигурно след 1 час или 2. Сега ще изключи микрофона. Не успях. Видях. Не му объртам помощ. Камерата ми. И ще се ме носи. Чакам хора. Шериф. Което е това? Съжалявам. Колко килове има? Аре бе, искам да видя колко килове. Уоп! Майка му де! О, шеги! О, хванах я!
Jest B. Au. Spokojnie. Тази има толкова много. Пак я фана. Ниви. Се казва тая. Къде тръгнеш, мо? Тръгна. Бай-бай. Аз след тук ще... Как я виждам, как Марта? Yes! Алекс, виж какво направих на лаптопа. Пак я събтая. Я съборих. През лаптопа сега ще се обада стои. Окей. Ало! Та се май се предаде, да, та се предаде, защото я убих. С 1000 победи. Много ми е странно, много ми е странно. Добре, остават много малко. 40 секунди. Почти 30. Не. Имам още малко работа си изключа. Много мраза, когато ме убият. Включи ме и Бела към твоя канал. Окей, чакай. Кажи им. Ох, майко, изкараме халите. Добре, така хора. Включва Бела в нашия канал и те в тяхния канал. Ще ме включат мене. Чакай, че това е. И това ще бъде от мене. Ето, който искаме френде. В принцип, това ми е хакера акаунта, ама другия ми е... Упс. Малинка... Опа. Малинка 08553. Ето го. Ето този ми е втория акаунт. Както искате, последвайте ме. Покажи им моя.
Ето това е на Биляна. Това също е на Биляна. И този е на Биляна. Основният акаунт е Биляна 762. Това ще бъдат